Здравейте на всички! Радвам се, че отново сте с моят невероятен, както казва Берчовчев, канал! Нещата не са много розови, за съжаление. Питам се да не мисля толкова за проблемите, които ми причинява този мотор, но шегата на страна, оптимист съм, че ще се случат нещата. Надявам се наистина да е така, надявам се, ако има хора там, които гледат в момента и знаят, че могат да ми помогнат по някакъв начин, да ми помогнат. Това, което бих могъл да имам нужда, са контакти и хора, които знаят как да си вършат работата. Най-вероятно, ако опра до задънена улица, ще ви кажа. Така че това, което ще правя днес, е свързано с разглобяването на задната част на мотора. Ще трябва да сваля break-up. Ще трябва да сваля задните ауспуси. Тук има няколко степенки, които ще трябва да махна, също така задната част. Общо взето искам да махна цялата задна част на мотора и да опра до това резервуара също да е долу. Може би също предния ролбар. Искам да остане предимно рамата с двигателя, за да може да бъде доста по-лек за маневриране и да ми остане за следващия път да махна двигателя, за да може да остане рамата и съответно тази рама да бъде дадена на още не знам на кого. В момента съм в търсене и проучвам как стоят нещата, кой може да помогне. Така че ако някой от вас има възможността да ми помогне с справянето на рама, ще се радвам. А ако той няма, но има контакт, съответно, който би могъл да го направи, също ще съм много благодарен. Така че действаме! Много яко.
Ами ето така изглежда калника на Harley Davidson Softail. Както виждате, доста тежък, обемист. В този случай, както виждате, е дори крив с счупени мигачи. Общо взето грозна работа, но хубавото е, че общо взето тук може да използвам директно ето тази цялата връзка за мигачите и просто да си използвам достъпа с нови мигачи. Така, това е един от най-добрите и разпространени продукти в много сервизи. Това е нещо, което им помага да развиват болтове или да правят различни видове смазки в пространства, които са трудно достъпни или имат нужда да бъдат обслужени. В случая аз имам нещо супер основно, което има във всеки магазин, Манол. Може би не го произнасям правилно, но Rust Dissolver, това представлява препарат, който разгражда ръждата. Не е спонсорирано, ако това има нужда да се каже. Надявам се да ми помогна, за да развия тези планки, които държат двата изпускателни колектора, защото са много ръждясали. Това е много ръждясно. Много ми е тясно, баща ми, не знам какво ще направя. Няма къде да го слова това Харли. Тук сигурно ще да е добре да бъда с едни Oakley мета очила, за да може да виждате още по-добре. Така. След това трябва да излезне цялото.
Целта в момента е да сваля този капак, другия вече съм го свалил, и да мога да имам достъп до задната ос. След това трябва да сваля задната гума и вече най-вероятно ще пристъпя към резервуара. Това Харли на места е по-тясно от Дукати, хора. Ужас. Значи много интересно, почти всеки един болт, който до момента съм свалил от Харлито, е оригинален. Първо всички са оригинални до момента, които съм свалил, и всеки един по спомен има шайба. Което означава, че или този мотор е обслужван изцяло и само в моторизирани сервизи, или по-скоро сервизи с много високо реноме, или не е обслужван. Защото това да не забравиш, тук там е някоя гайка, шайба, за мен е доста голяма прецизност. И то, нали, говоря в момента за доста малки болтове, които са в задната част. Готово.